След малко ГДБОП обърка адреса. Спецполицай нахлуха в дома на семейство с бебе през нощта и арестуваха за кратко невинния баща. После се извиниха и смениха разбитата врата. Историята в посвета и у нас и още. Правителството обеща 10% увеличение на заплатите в бюджетната сфера от до година. Вдига се и минималната пенсия. Премиерът събра министри и синдикати под дъжда. Се вървали. Раз два заготвят, нали, не гона да си яйца да ни метат, от дъжда се боиме. Рекорден брой жертви на COVID-19 и рекордно висок процент на заразени в страната. От ноември личните лекари ще могат да издават направления за PCR-тестове. От 15 октомври тръгва електронна система срещу злоупотребите в ТЕЛК. За много хора ще е проблем, защото по-възрастни хора не могат да се справят с тези неща. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. Силна буря вилня тази сутрин в Смолян и региона. По пътищата има много паднали дървета и камъни. В Смолян ураганният вятър отнесе покривите на две къщи. Прекъснато беше и електрозахранването. Величка Петкова е на мястото. Добър вечер. Има ли все още места без ток заради бурята? Добър вечер от Смолян. Електрозахранването навсякъде в областта вече е възстановено. Разчистени са и падналите дървета, съборени от вилнялата буря. Отводнени са наводнения жилищен блок и обществените сгради в община Мадан. В Смолян сега ние се намираме пред една от най-пострадалите къщи, чийто покрив беше отнесен от ураганния вятър. Обитателите на къщата не се намират в момента в нея, но ще отнеме много време да възстановят покрива, както и на хората, чиято къща също беше с отнесен покрив в един малко по-далечен квартал тук в Смолян. Подробностите нека видим в следващото видео. Близо половин час вилня ураганът тази сутрин в Смолян със силен вятър и проливен дъжд. Две къщи останаха без покриви. Русица Кънчева и съпругът и тъкмо излизали от къщи, когато се извила бурята. Съседи им се обадили, че покривът на къщата е разрушен. Като дойдаме с мъжа ми, когато да видим, то всичко отишло. Всичко. И отдолу има в градината паднали неща. Късмет, просто късмет, да. Може колата както да ни смачка, както сме закачали. Другата силно пострадала къща е на Сава Семерджиев. При рухването покривът смазал две коли. Повреден е и покривът на съседната къща. Затъмни се от всякъде. Стана тъмно, шум и като бомба падна в този покрив. Плачихме, се излезнахме. Ето какво положението. Ама добре, че и деца тук в странта в 7.30 минават групи деца. И тък му са минали децата и това се случва. Екипи на пожарната цял ден разчистваха щетите, помагаха и съседите на пострадалите. Те първо ще се изчисляват материалните щети. По-важното е, че нямаме бедстващи хора, нямаме проблемни участъци. Това е най-голямото бедствие в момента. Лошото е, че хората нямат застраховки, щетите като пари няма да бъдат никак малко. Екипите на пожарната са се отзовали на десетки сигнали за отстраняване на паднали дървета и отводняване. В община Чепелар има нападали дървета и в община Мадан има няколко сгради, които са наводнени и в момента екипите мисля, че са вече и приключили. Това е училището, един жилищен блок и мисля, че общинската администрация. Падналите дървета вече са разчистени. Електрозахранването навсякъде е възстановено. В Бургас заради кратка буря с силен вятър и дъжд. 15-метрово дърво падна върху паркиран лек автомобил в комплекс Славейков. Няма пострадали, счупено е само предното стъкло на колата. Постъпили са около 6 сигнала за паднали дървета в други части на града. На места имало проблеми с електрозахранването. Вятърът в морския град достигна до 26 метра в секунда. Валежи и силен вятър имаше днес в много райони на страната. Къде валя най-много, каква е причината за силните бури и какво ни очаква в близките дни? В студиото при нас е Христина Балинска. Здравей!
Добър вечер. Да, оправдаха се очакванията за проливни валежи и много силен вятър. Беше много дъждовно и ветровито днес. Паднаха почти повсеместни валежи, като най-голямо до момента, до 18 часа, е количеството измерено в Кърджали, 35 литра на квадратен метър, както и в Хасково, 32. За съжаление, в Смолян станцията е климатична и там информация за падналото внушително количество ще имаме едва утре сутринта. Относно вятъра, отново Кърджали и Хасково са с най-силните пореви, съответно 120 и 100 км в час. Каква е причината? Добре изразен циклон и през земята, и при височина, който премина през Балканския полуостров и засегна не само нашата, но и всички балкански страни. А сега на последната спътникова снимка ще видим внушителната облачна система, свързана с него, която вече се изнася и на изток от източна България, това тук е България. Валежите вече спират. А какво време ни очаква утре, както и през следващите дни, в края на новините, в прогнозата? Благодарим ти, Хриси. Коронавирус, рекордни стойности от данните днес за разпространение на заразата в страната ни. Починали са 23 души. Броят на новите случаи е 587 при направени 4320 PCR теста, а процентът на заразените също достигна рекордни стойности 13,6. Най-много от случаите отново са в София. Пловдив и Благоевград също се нареждат сред градовете с повече заразени за изминалите 24 часа. И развитие по една дългоочаквана тема. Единствено пред БНТ заместник здравният министър Жени Начева съобщи, че в началото на ноември личните лекари ще могат да издават направление за PCR тестове. Сега Цанка Николова с подробностите за ситуацията в страната ни. Здравей! В кои болници са лекувани най-много заразени с коронавирус и ще стигнат ли леглата? Добър вечер. От март до септември най-много пациенти са преминали през Пирогов, Света Анна в София, Света Марина във Варна и Свети Георгий в Пловдив. Иначе към днешна дата пациентите с потвърден COVID-19 настанени в болници са 1221. От тях 65 са в интензивни отделения. Денят започва заместник-министърът на здравеопазването доктор Бойко Пенков беше категоричен, че макар не във всички болници да се лекуват пациенти с коронавирус, проблем с инфекциозните легла няма. В момента налични са 8400, а свободните са 7179. Все още не е ясно как ще действат личните лекари при пациент с съмнение за COVID-19. Те трябва да предложат правила, които да бъдат одобрени от здравните власти. Вижте още. Личните лекари ще могат да издават направление за PCR тест от началото на ноември. Има ли лимит? Говори се за някакъв 10% лимит. Не сме правили необходимите изчисления, но ще съгласуваме с Български лекарски съюз. Не е ясно колко допълнителни средства ще са необходими за заплащане на тестове от здравната каса. Ще бъде направено в рамките на бюджета на каста за тази година. Касата има механизъм, по който заплаща тестовете, няма проблем с тяхното заплащане. Когато се изпращат тест за изследване към лаборатория, която има договор с касата, винаги това насочване с това направление се потвърждава от РЗИ. Тогава е гарантирано, че този тест ще бъде заплатен от НЗОК. Ако някой друг човек, който не е упоменат в рамковия договор, насочи, примерно аз или вие, човек да си направи тест, то това остава тогава за негова сметка. До края на годината ще има средства, за да се покрият разходите за труда на всички хора, които имат пряк контакт с COVID-пациенти. Категоричен беше заместник-министърът на здравеопазването доктор Бойко Пенков. От края на март до сега през инфекциозното отделение на столичната болница Света Анна са преминали малко над 300 пациенти. В момента там има 24 души с COVID-19 при капацитет от 35 легла. От началото на извънредното положение отделението не е оставало без пациенти. Падали сме и до 7-8 болни, сега са 24, били сме и на 30 болни, но вълнообразно протича. И така, че отделението има достатъчно лекари в момента, но всички сме изморени. Това е лошото. Всичките 23 пациенти с коронавирус в болницата в Разлог са настанени във вътрешното отделение, тъй като заради липсата на специалисти няма инфекциозно. Всички лекари обаче, които се грижат за болните, са на предела на силите си.
В инфекциозното отделение на болницата в Габрово са настанени 18 пациенти с COVID-19 при капацитет от 20 легла. Според директора на лечебното заведение, това осложнява ситуацията. Всяко увеличаване на броя на инфекциозни легла нарушава обичайната функция на болницата. При наличие на много болни пациенти, естествено, ще се наложи да направим реорганизация, така че да ги приемем, но това неминуемо ще доведе до намаляване на обема на останалата ни дейност. Недостиг има и на медицински персонал. На този етап обаче не се налага да бъдат търсени специалисти от други болници. Близо 300 легла за лечение на COVID има в Пловдив и областта. Към момента от тях свободни са 84, интензивните легла са 47, от тях заети са 19. От 120 легла за заразени с коронавирус във Варна, заетите са 42. Пациенти с COVID приемат в три болници в морската столица, а при нужда в областта могат да бъдат разкрити още 180 легла. А от заповед на здравния министър стана ясно, че положителните за коронавирус, които се лекуват у дома, могат да прекратят изолацията си след 14 дни, без да предоставят отрицателен PCR тест. Още може да видите на сайта ни bntnews.bg. Цанка Николова за борбата с коронавируса у нас. Благодаря. Правителството ще гласува утре 5 милиона лева, за да се запаси държавата с лекарството Ремдесивир. Това обяви премиерът Бойко Борисов. А заплатите в бюджетната сфера ще бъдат увеличени с 10% от 2021 година. 1,8 милиарда лева са предвидени за увеличение на пенсиите в проектобюджета за до година. Започва и процедура за проект на седми реактор на АЕЦ Козлодуй. Още от Александър Марков. Държавата ще се презапаси с лекарството Ремдесивир, обяви премиера. Още 5 милиона ще дадем да се изкупат, да имаме да са пълни складове. Ще бъдат купени над 76 000 компютъра за дистанционно обучение в училищата. Кабинетът ще вдигне заплатите в бюджетния сектор с 10%. Така както през всичките години, 360 милиона за учителите, за да си завършим това, което сме обещали в 4-те години. Това е повече на заплатите. С 1 милиард и 800 милиона лева в бюджета за до година ще бъде увеличена минималната пенсия от 250 на 300 лева. Пенсиите между 300 и 369 лева с 10%, останалите с 5%. Минималната пенсия ще се увеличи без да вдигаме максимално осигурителен доход. Синдикатите са доволни от увеличенията. Две трети от тези неща са нашите предложения, така че не мога да кажа друго, освен че съм доволен. Борисов увери, че парите за социални мерки не са предизборно харчене, а целят да стимулират икономиката в условията на пандемия и световна криза. 11 години всяко наше правителство сме държали да е на излишък бюджет. Никой не може да ме обвини в предизборно или каквото е било харчене. Утре ще бъде даден старт и на процедурата по подготовка на проект за изграждане на седми блок на АЕЦ Козлодуй с американски реактор и ядрено гориво. Достатъчно се напатихме като държава да плащаме и след това да не става. По-добре да разбирате най-добри условия, нали, за да не ме обидат. Нова технология, американска технология, най-съвременната технология, 70 години после да работи, диверсификация пълна на енергията, както в газта, така и в ядрената енергия. Площадката за възможния седми реактор беше лицензирана от Агенцията за ядрено регулиране през февруари. Получи и оценка с въздействие върху околната среда. Посещението в района премина при изключително лошо време. Ще дърва ли? Те без два заготвят, нали, не било с яйца да ни Борисов беше придружен от цяла делегация, финансовия и енергийния министър и синдикални лидери. Президентът Румен Радев сезира Конституционния съд с искане да бъде обявено за противоконституционно решението, с което беше създадена временна комисия за разглеждане на проект на Конституцията на Република България. В искането е посочено, че една от задачите на временната комисия, а именно да предлага нови промени в Конституцията, противоречи на основния закон. Президентът уточнява, че промени във вече внесен проект за нова конституция може да прави само Велико народно събрание и допълва, че действащото народно събрание може да обсъжда само дали по проекта следва да се свика Велико народно събрание или не. Според държавния глава, надхвърлянето на конституционната компетентност на Народното събрание нарушава принципа на правовата държава и е пример за решаване на политически кризи чрез злоупотреба с конституционната инициатива. Антимафиоти сгрешиха адреса при акция и нахлуха при невинно семейство през нощта. Потърпевшите разказват, че тежко въоръжените полицаи ги обиждали, употребили срещу тях електрошок и ги ритали.
Недоразумението е станало по време на акция срещу група за лихварство, рекет и разпространение на наркотици в столичния квартал Левски Г миналата седмица. По-късно полицаите се извинили. Иво Никодимов работи по случая. Здравей, как е станала тази грешка и кой е виновен? Добър вечер. Първо да поясня, че се намирам пред блока, в който антимафиотите са влезли по грешка. Според тях навигацията ги довела тук вместо на верния адрес, който е през две улици. Пострадалите пък твърдят, че получили от униформените куриозния отговор «Мапса ни доведе тук». Кой е виновен, все още се изяснява. Пострадалото семейство е подало жалба за случилото се. Има си адвокат, който да се грижи за правата им. Твърдят още, че върху тях е употребена прекомерна полицейска сила. Вижте историята в репортажа, който направихме заедно с оператора Станислав Златев. Събуждам се от разбиване на тази външната врата и попитах кой блъска да щупи вратата и ми казаха: госпожо, ние сме от ГДБОП, тихо. Така Десислава започва разказа за преживяното на 5 октомври в 6:05 сутринта. Аз викам: добре, при кого отиват? И те казват: отиваме срещу вас. Това я изненадало още повече, защото в отсрещния апартамент живеят голямата и дъщеря Зети и няколкомесечната и внучка. Жената се опитала да обясни, че става дума за грешка. Умолявахме, обяснявахме, че бъркат адреса, обаче се оказа, никой нас не ни слуша, освен да ни наричат буклуци, телефоните да си дадем и това е. А кой ви нарича буклуци? Ами, от ГДБОП, който отговаряше, може би, не знам кой аз. Легитимираха ли се, казаха ли се, как се казва? Не. Според Крумова, пред очите и антимафиотите разбили вратата на отсрещния апартамент, повалили Зети на земята, дори го били обезвредили с електрошок и няколко ритника и едва тогава разбрали, че са на грешен адрес. Вътре бяха сложили белезници на Зети, когато ги биха, наритаха ги, тогава вече разбраха от как и откъде разбраха, че грешат, не знам. Крумова разказва още, че часове по-късно дошъл, представил се за ръководен служител в ГДБОП, който се извинил за грешката и обяснил с проблем в навигацията. Всички сме на успокоителни хапчета и не спиме нормално и ни е страх. Кой ще дойде и какво ще стане? По неволя свидетел на случилото се станал и съсед на семейството от горния етаж. Лошото е друго. Сбъркали, що не се установяват. Какво е точно и почват да бият. Без да са сигурни, това не е човека, не е ли? Да установят, има много по-цивилизовани начини. Още миналата сряда от ГДБОП признаха, че при акция са влезли на грешен адрес. Обясниха, че вътрешна проверка установява причините и виновните. Последствие, когато приключим проверката, ще ви дадем информация. Да, Днес от МВР съобщиха за посвета и у нас, че проверката още не е приключила. Единствената компенсация, която семейството е получило за сега, е новата входна врата на апартамента, която е сменена за сметка на ГДБОП. Вътрешната проверка ще трябва да даде яснота дали отговаря на истината твърдението, че антимафиотите са наричали хората, цитирам, буклуци, и ако това е така, защо? Бити и ритани ли са погрешно задържаните, и ако да, пак защо? Употребяван ли е наистина и електрошок? Това не е първият случай, в който антимафиоти влизат на грешен адрес. През 2010 година в подобна ситуация изпадна и певецът Красимир Аврамов, известен като Човекът глас. Тогава по време на операцията недосегаемите тежко въоръжени от ГДБОП бяха влезли в апартамента и арестували за няколко минути авангардния артист. Тогава грешката беше обяснена с проблем, възникнал в от промени на номерата на Централна столична улица. Благодаря, Иво Никодимов, с всичко известно до сега за последната грешка на ГДБОП. А кадри на агресия в социалните мрежи накараха полицията във Видин да се самосезира. На видеото се вижда как младеж рита в гръб бездомник. Извършителят е непълнолетен и е задържан за 24 часа. Прокуратурата започна разследване за хулиганство. Сезиране и отделът за закрила на детето във Видин. Ето историята. Инцидентът е станал към 8 вечерта вчера в центъра на Видин. Пред полицията нападателят обяснил, че реакцията му е била провокирана. Той с още няколко момчета са седяли в парка на някаква пейка, въпросният мъж е минал, нещо ги е подгонил, нарцувал ги и това го е провокирало, макар че по никакъв начин не го оправдава.
Друга е версията на бездомника. Той разказва, че е нападнат в гръб, твърди, че не е разговарял с младежите, но ги е виждал и друг път да закачат хора като него. Просто компанията си беше такава младежи, къде правят само глупости. Аз минавах и то зад засили меритна, аз паднах. Такова ме възпитанието. Пострадалият мъж не е подавал сигнал в полицията. Извършителят, който утре трябва да навърши 16 години, е ученик в професионална гимназия в града. Към момента не ни е известен, няма абсолютно никакви криминални прояви, нито инспектор ТПС е работил с него. В гимназията, в която учи десетокласникът, казват, че досега не е проявявал агресия. В никакъв случай не оправдаваме такава постъпка, но сме неприятно изненадани от факта, че този ученик е направил това нещо, тъй като той има така склонността да бъде вербално невъздържен. По-скоро го отдавам и така коментирайки с неговите връстници, че по-скоро това е някакъв стремеж да се покаже, избиване на някакви такива младежки комплекси. След инцидента в училището психолози вече са разговаряли с учениците. И ще продължи да се работи, за да се преодолее тази криза във връзка с инцидента. Все пак много от тях съответно са и негови приятели и ще вървим в посока да не се извърши повторно такова деяние от въпросният ученик. Повечето от учениците са изненадани и възмутени от агресията. А днес има развитие и по още един подобен случай на агресия, който следим. Става въпрос за маратонецът, който изблъска състезателка от маратона в София. И така е отстрани. Точно така, Боян Вачев, който на маратона в неделя изблъска сръбската състезателка Оливерия Евтич, вече е разпитан. Днес по обяд той беше привикан в първо районно управление на МВР, за да даде показания. Мъжът не е задържан и веднага след разпита е пуснат. От прокуратурата обясниха, че предстои показанията си да даде и сръбската лекоатлетка. Разследването продължава, като Боян Вачев все още няма повдигнато обвинение. Най-вероятно той ще бъде обвинен в нанасяне на лека телесна повреда и хулиганство. По-рано в писмо до медиите Вачев обясни, че не познава сръбската спортистка и че твърденията, че блъскането е било умишлено, са неверни и дълбоко са го засегнали. 27-годишният Боян казва още, че много съжалява за злощастната ситуация и моли всеки разгневен от кадрите за миг да се постави на негово място. Шофьорът на украинския тир, причинил тежката катастрофа край Лесово, остава в ареста, реши Ямболски окръжен съд. При инцидента загинаха 3 души, 16 бяха ранени. 50-годишният водач е обвинен в нарушаване на правилата за движение, довело до тежкия инцидент. Собственикът на фирмата, организирала злополучната екскурзия до Одрин, даде интервю само за БНТ. Собственикът на фирмата, организирала екскурзията до Турция, изключва възможността загиналият му колега да има вина за катастрофата, тъй като е бил много отговорен шофьор и няма нито едно нарушение на пътя. Мисля, че не е виновен, защото просто е нямал шанс да оцелее при този дъжд, при тая мъгла, при този спрял камион. Просто е нямал шанс да оцелее при тая обстановка. Според Димов, тежкотоварният камион не е трябвало да бъде на пътното платно. Защото имало е хора, които са минали там с лека кола, остъргали са сикалника даже, чукали са по вратата, опитвали са да го събудат. И казват, останали с впечатление, че никой няма в камиона. Явно се е събудил под самия удар. Прокуратурата поиска шофьорът на камиона да остане в ареста, защото събраните до момента доказателства сочат, че има вина за тежката катастрофа. По делото на този етап обвиняемият не е дал обяснение, не е посочил по никакъв начин защо и поради каква причина се е намирал на това място на пътното пътно в 5.35 сутринта. Ако се е налагало да почива, то е трябвало да намери място, където такава почивка да бъде осъществена така, че ти не пречи на останалите участници движение по пътя. Съдът реши да остави за постоянно в ареста шофьора на тира с мотива, че повдигнатото обвинение е особено тежко и съществува възможност той да се укрие. Според защитата обаче, виновни за катастрофата са други. На съответните държавни чиновници от Министерство на транспорта и от Министерство на регионалното развитие и благоустройство, включително и местната администрация, които са създали един хаос, т.е. са оставили един хаос да се саморазвива на граничния контролно-пропускателен пункт Лесово. Решението на Ямболски окръжен съд може да бъде обжалвано. Тежка катастрофа затвори за часове прохода Хаимбоас. Инцидентът е станал около 9 часа тази сутрин в участъка между селата Въглевци и Вонеща вода.
Ударили са се тежкотоварен камион с румънска регистрация и микробус. Шофьорът на микробуса е загинал на място. И от двете страни на прохода се образуваха опашки от чакащи тирове. Леките автомобили бяха пренасочвани през прохода Шипка. Малко преди 15 часа движението беше възстановено. Да караш почти 200 км в час в центъра на града. Полицията в Пловдив засне 19-годишно момиче да минава с колата си по нощен булевард с 184 км в час. Момичето има книжка едва от 11 месеца, но за този период вече е натрупала актове и глоби за 5 нарушения. За шофиране без колан, без светлини, без лични документи и за кола с забранените тъмни стъкла. За рекордната скорост в населено място ще бъде глобена с 1950 лева, а книжката й ще бъде отнета за 3 месеца. 97 вечер на протести в София. Включваме Йоана Миланова от центъра на града. Добър вечер! Поредната протестна вечер преминава спокойно. Преди около час протестиращите традиционно блокираха движението в района на триъгълника на властта. Преди броени минути основните организатори от отровното трио обявиха от трибуната на протеста, че в петък, за когато е насрочен поредния национален протест, в България ще пристигнат 4 евродепутати. Исканията на протестиращите остават без промяна, оставки на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. Очакваме да разберем как ще премине тази протестна вечер и традиционното шествие, както и дали и тази вечер Орлов мост ще е неговата крайна точка. Йоана Миланова за протеста в центъра на София тази вечер. В Благоевград протестиращи блокираха за кратко движението пред полицията около 8.30 сутринта. Оковани във вериги и с скандирани оставка, те застанаха на пешеходната пътека пред сградата на областната дирекция на МВР и настояха за оставката на премиера, главния прокурор и шефа на полицията в Благоевград. Като причина за нестандартния протест хората посочиха факта, че трима от участниците в протестите са били извикани за пореден път в полицията, за да им бъдат връчени предупредителни актове във връзка с хвърляни преди дни яйца по офис на ГЕРБ в града. Тримата ще бъдат съдени за дребно хулиганство. Брюксел отново постави санирането на дневен ред. Завишават се критериите към проектанти и към строители. Европейската комисия готви нови задължителни минимални енергийни стандарти за вече построените сгради. Ускорява се и темпото, с което ще се реновират и обновяват жилища и обществени сгради до 2030 година. Каква е ситуацията у нас и ще успеем ли да покрием новите завишени изисквания? Николай Минков потърси отговорите. Здравей! Добър вечер! 45 милиарда евро са заделени в така наречената вълна за реновиране на сградния фонд в Европа. В същото време обаче се увеличават изискванията и към проектанти, и към строители, които трябва да постигнат клас А за енергийна ефективност. Новите правила са част от политиката на Брюксел за намаляване на вредните емисии. Къде е България? До момента у нас са санирани около 2000 сгради, а още толкова са в различен етап на реновиране. Вижте подробностите. Бургас е отличникът по саниране с 236 реновирани сгради. Доволен съм много, защото през зимата почти не включваме климатик. Нямаме течове, доволни сме от санирането. По-топло зимата, шумоизолация. С 189 санирани сгради, Благоевград също е сред отличниците. Кметът на общината обаче има препоръки. Винаги е добре, когато се обхващат повече типове сгради. Когато процедурите са по-прости и по-достъпни до хората, това е винаги по-добре, тъй като се скъсяват сроковете за изпълнение на тези мероприятия и хората се чувстват по-спокойни. На другия полюс е Враца с едва 36 санирани сгради. С избрана фирми понякога се случват неудобства, свързани с обжаване на процедурите, което води до удължаване на избор на изпълнител. Има забавяния, свързани дори с година, година и половина съдебни фази и процедури. От строителната камера също имат препоръки. Може би трябва да се скъсят сроковите за плащане, тъй като в предишния му вариант имаше известно забавяне, което затормозяваше строители, доставчици и всички по веригата. Евродепутатът Искра Михайлова обясни какви ще бъдат новите критерии на Брюксел за енергийно реновиране. Очакваме повишаване на изискванията към материалите, които се влагат в
процеса на реновиране на сгради и изграждане на нови сгради. От това число и тези, които вече са били санирани частично или санирани само за енергийна ефективност. От Университета по архитектура вече са изготвили наръчник за проектанти и строители с новите европейски изисквания, които Регионалното министерство ще заложи в новата програма. Изготвихме съвместно с строителната камера едно ръководство за енергийно обновяване на сгради, то е към 100-120 страници, по което да се разработват и проектите, също в технологичен аспект, как да бъдат изпълнявани отделните технологични операции по изпълнението, и сме включили и една част контрол на качеството. Вицепремиерът Томислав Дончев обясни, че освен блокове, вече ще се финансира реновирането на фирми и обществени сгради. Което означава не само фасадна изолация, не само нова изолация на покривите, не само дограми. Особено когато говорим за големите публични сгради, ние трябва да се отворим и към други технически решения, което включва термопомпи, което включва разполагане на слънчеви колектори или фотоволтаични панели на покрива на сградата. За целта ще се използват близо една трета от 12 милиарда евро безвъзмездно предоставени на България за възстановяване на икономиката от пандемията. Утре Европейската комисия официално ще представи новите критерии за енергийна ефективност. С новите изисквания за санирането, Николай Минков, благодарим ти. Електронна система ще бори злоупотребите в ТЕЛК. Всяка стъпка на медиците и пациента ще се документира дигитално и ще е видима за контролните органи. Системата тръгва на 15 октомври. Чрез нея всички издадени решения на ТЕЛК ще са достъпни за институции като НОИ, НАП, социални служби и работодателите. От 15 октомври личните лекари са длъжни да издават направление за ТЕЛК през новата електронна система. Не сме го пробвали все още дали работи. Едва ли още на 15 ще може някой лекар да издаде такова направление. Медиците трябва да интегрират системата в софтуера, с който работят. Както примерно е с болничните, без да се налага да влизаме отново някъде другаде, нали, да правим нещо ново, което е, нали, непознато. Всеки издаден документ по пътя на пациента към ТЕЛК ще влиза в системата. При съмнение, че е недостоверен, контролните органи ще могат да направят незабавна проверка. Мариетка Димитрова се явява на ТЕЛК през няколко години. Всеки път носи тази папка с документи. Поне месец ходене по мъките от доктор на доктор, от изследване на изследване, получаване на резултати, събиране на цялата тази документация. Мариетка ще може да се регистрира в новата система, да подаде заявление за явяване пред ТЕЛК и да следи в реално време как се движат документите. Това е удобно. Стига да наистина да е достъпно. Единствената възможност за вход в системата е електронен подпис. Много хора ще е проблем, защото по-възрастни хора не могат да се справят с тези неща. Остава възможността за подаване на документи лично. От регионалната картотека на медицинската експертиза в София обясниха, че обработката на данни на хартия и в електронен вариант ще затрудни служителите. От Здравното министерство отклониха поканата ни за интервю. Аргументът – възможностите на системата ще бъдат представени официално утре. Военни пилоти са специална задача. Те са транспортирали 3-месечно бебе за лечение във Франция. Военно-транспортният самолет «Спартан» е летял вчера от София за Париж. На борда имало екип от столичната болница «Майчин дом» и специализирана апаратура за безопасен транспорт на детето. Посветил нас научи, че то страда от изключително рядко вродено заболяване на дихателната система. Спира да диша по време на сън. С такава диагноза има още едно дете у нас. А общо случаите в целия свят са около 300. Гърция удължи изискването за влизането в страната с отрицателен PCR тест до 25 октомври. В Европа ще има само 4 цвята и единни критерии за изготвяне на обща карта на заразените с COVID-19. Това решиха страните членки. В зелената зона ще попадат държавите и регионите, в които процентът на положителните проби е под 4%, а в 14-дневен срок броят на заразените е под 25 на 100 000 души. В оранжевата зона ще бъдат страните с положителни проби над 4% и заразени между 25 и 150 души за 2 седмици. В червено ще бъдат държавите с положителни проби над 4% и повече от 150 заразени в период от 14 дни. В сивата зона остават държавите, за които няма информация или не се правят достатъчно тестове. Още от Десислава Апостолова.
През изминалото лято държавите използваха собствени критерии, за да определят коя страна в каква цветова зона попада. Така се стигна до ситуации, в които за Белгия, например, България беше червена зона, а за съседна Нидерландия – оранжева. Затова Европейската комисия предложи използването на единен цветови код и общи критерии. Според архитекта на системата, белгийския еврокомисар Дидие Рендърс, това е първата стъпка в по-добрата координация срещу COVID-19. Приветствам решението на държавите членки да организират добра координация в действията си срещу COVID-19 с единна карта за целия Европейски съюз, с единни цветове за всички държави и региони. Хубаво е, че вече няма да има разлики между държавите членки. Много е важно да използваме едни и същи критерии и да има взаимно признаване на тестовете между държавите. Държавите и регионите ще бъдат картографирани в 4 цвята – зелен, оранжев, червен и сив. Според броя на новозаразените на 100 000 души през последните 2 седмици и според процента на извършени тестове през последната седмица, отново на базата на 100 000 души. От страните се очаква всяка седмица да предоставят необходимите данни на Европейския център за профилактика и контрол върху заболяванията. Той ще публикува седмична карта по региони. Така държавите членки ще бъдат улеснени при взимането на решения, свързани с ограниченията при пътуване. Рекорден брой от 700 000 новозаразени с коронавирус в Европа за седмица отчита СЗО. Организацията определи като ненаучно и неетично коронавирусът да бъде оставен да циркулира свободно в името на постигането на стаден имунитет. За сега не е ясно дали имунният отговор на организма е достатъчно силен и траен. Вече има съобщение за повторно заразяване с по-тежки симптоми и прекратени тестове на американска ваксина заради заболял доброволец. Никога в историята на общественото здравеопазване стадният имунитет не е бил използван като стратегия за реакция на огнище, камо ли на пандемия, посочи СЗО. Едва започваме да разбираме дългосрочните ефекти на COVID-19 върху хората. Да позволим на опасен вирус, който не познаваме напълно, да се разпространява свободно, е просто неетично. Това не е вариант. Гебрейесус припомни, че при вариолата е било нужно вакциниране на 95% от населението, за да бъдат защитени останалите 5%. Повторното заразяване с COVID-19 е по-опасно от първото, заключава медицинско изследване, публикувано в специализираното издание Lancet Infectious Diseases. Според статията, 25-годишен мъж от Рино, Невада, е развил леки симптоми през април, но в края на май е стигнал до болница заради затруднено дишане. Пациентът се е възстановил, но случаят разкрива научните предизвикателства пред опознаването на имунния отговор срещу COVID-19. Възникват и въпроси за ефикасността на бъдещите ваксини, както и как и кога ще приключи пандемията. Компанията Johnson & Johnson прекрати временно клиничните изпитания в трета фаза на своята ваксина заради разболял се доброволец. Независимо разследване трябва да установи дали симптомите са свързани с инжекцията. Като предпазна мярка е прекратено и набирането на нови доброволци. В света сега се изпитват близо 180 варианта на ваксини. Johnson & Johnson започна да набира доброволци в края на септември. Целта е наемане на 60 000 души в повече от 200 района на Съединените щати, Южна Америка и Южна Африка. COVID-кризата, овладяването на заразата и икономическите последици са тема и на предаването Референдум тази вечер. От студио 1 включваме Добрина Чешмеджиева. Добър вечер. Добър вечер. Как хем да ограничим разпространението на този вирус, хем да живеем нормално и да планираме живота си нормално? Това най-общо мога да кажа, че е темата на дискусията в предаването ни тази вечер. Въпреки нарасналия брой положителни тестове, за което стана въпрос и в предишните материали в новините, а се случва и в България, вие виждате в момента, че внушителните 71,3% от участвалите в специално допитване за предаването ни тази вечер смятат, че при втора вълна на COVID-19 България ще успее да се справи така успешно, както и при първата вълна през пролетта. Дали това е оптимизъм и хората вече са свикнали с мерките, или е подценяване на ситуацията? За това ще говорим в студиото с доцент Ангел Кунчев, с Милен Киремечиев, с доцент Пенка Петрова, с Петър Велков и Елена Стоянова. Бъдете с Референдум, ние започваме в 21. Референдум веднага след новините. Журналистът от БНТ Георги Любенов е с положителен тест за коронавирус, обяви самия той във Фейсбук. Жоро се чувства добре и е без симптоми. Веднага се е самоизолирал и се извинява, ако новината е причинила неудобство на някого. В БНТ са взети мерки за дезинфекция, тестват се контактни лица. Тази събота и неделя денят ще започне с Мариана Бекилска.
Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп възобнови предизборната си кампания, след като официално беше обявено, че вече не е заразен. Той участва в митинг в ключовия щат Флорида само часове след като даде отрицателен тест за COVID-19. Доналд Тръмп избра Санфорд за голямото си завръщане в предизборната кампания. 10 дни след като даде положителен тест за COVID-19, американският президент се появи пред своите поддръжници без маска, но демонстрирайки добра форма. Вече минах през това. Казват, че съм имунизиран. Чувствам се толкова силен. Мога да вървя сред вас и да целуна всички и мъжете, и красивите жени. Ще ви дам една голяма сочна целувка. Митингът във Флорида беше първият от общо 4 планирани през тази седмица. Проучвания на общественото мнение сочат, че Тръмп изостава от Байден, включително в щати, които може да решат изхода от президентските избори. В този контекст втори ден продължава изслушването на съдия Ейми Кони Барет, която беше номинирана от Тръмп за член на Върховния съд. Днес тя отклони въпроси за абортите и здравеопазването. Демократите имат притеснения за възгледите и именно по тези теми. 48-годишната съдийка обаче е категорична, че ще се придържа към закона, а не към личните си убеждения. Съдиите не могат просто да се събудят един ден и да кажат имам дневен ред, да налагат своята воля. Гласуването на кандидатурата е в четвъртък. Ако бъде избран, Рана Барт ще заема мястото на покойната либерална върховна съдийка Рут Гинсбърг. Утвърждаването й би нарушило баланса във Върховния съд, създавайки подчертано консервативно мнозинство. История с продължение. Бащата и синът Стефан и Макс, за които ви разказахме как преплаваха Атлантически океан с гребна лодка през сезона на ураганите и поставиха няколко рекорда, сега са истински звезди у нас. След завръщането си днес, те бяха посрещнати в училището на Макс като герой, за да разкажат за приключението на живота си. За 105 дни в океана имат поне 105 истории. Съучениците на Макс ги очакваха с интерес. След като стана първият носител на училищния медал за храброст, Макс разказва за плаването и преживяването. Стефан обича екстремното. Макс го предизвикал на шега. Ще вземеш някой ден да прекусиш океана с гребна лодка. При първото изричане на глас идеята звучала невъзможна. Били сме на лодка за не повече от няколко часа. После проучили. Можело. Сглобили лодка в гаража. Допитали се до най-добрите. Ние толкова много тренирахме за година и половина, че май изминахме два пъти разстоянието до океана. Във водата обаче е различно. Първо се пробвахме да прекусим Северния Атлантик, просто защото той е доста по-кратък. Със сигурност е по-неприятен, понеже е по-студена водата и въздуха там. Но идеята беше да не закъснявам за училище. Това е едно... Не само предизвикателство, но това е едно огромно удоволствие за един баща да има толкова време да прекара с сина си. Времето с сина имало график. 2 часа гребеш, 2 часа почиваш. Загребали над 1 000 000 пъти, попаднали в капаните на течения и ветрове. Траекторията на картата ни беше нещо като полета на пеперуда на повърху полянка. Сгребеш с седмици с идеята, че трябва да се измъкнеш от капан, а не да се придвижиш към целта, която си поел. 3 седмици преди края на плаването се заформи ураган. Двамата навигатори на Макс и Стефан се оказали с противоположни мнения дали да продължат. Време за решение нямало. Единия каза, време е да изоставяте и да се качвате на параход. А другия каза, окей, ще може да се справите. Наистина, много е трудно всичко това да го изоставиш. Като си работил на нещо над година. А каузата да насочат вниманието към донорството предизвиква вълна от подкрепа. Едно такова решение на един човек може да спаси живота на до 9. Здравният министър Костадин Ангелов връчи на Максим и Стефан Иванови златен почетен знак първа степен на Министерството на здравеопазването за приноса им в насърчаването на обществения дебат за донорството и трансплантацията. Време за спорт. Илиан Енев е при нас. Още проблеми за националите преди мача им с Уелс. Да, тези проблеми, Спаса, за които говориш, просто нямат край. Наред с лошите резултати дойдоха и контузиите. Поредният с травма е Страхил Попов. Той няма да може да вземе участие в срещата срещу Уелс от Лигата на нациите. Вместо него беше повикан защитника на Черно море Цветомир Панов. Още подробности в спортната емисия малко по-късно. Спорт след секунди. Така завършваме. Приятна вечер. Приятна вечер.